Искате ли да спечелите едномесечен абонамент за Storytel? Може. За слушане на аудиокниги. Какво трябва да говорим? Три въпроса и ви давам абонамента. Добре. Книга от Стивън Кинг. То. Браво. Книга, която започва с буквата А. Не мога се. Добре, имаме резервен въпрос. Един български роман. Тютюн. Точно така. И за финал, въпросът с повишена трудност. Добре. Кой е написал книгата Гордост и предразсъдъци? А. Джейн Остин, Б. Джейн Ейър или В. Емили Бронте? Джейн Остин, мисля. Точно така! Много благодаря, да си слушате с удоволствие. Хубав ден! Книга от Стивън Кинг. Зеления път. Това да го бяхме чували днес, много хубаво. Един български роман. Чучун. Да. И за накрая въпрос с повишена трудност. Кой е написал Гордост и предразсъдъци? А. Джейн Ейър. Добре. Отговори преди да я кажа. Много благодаря, заповядай да си слушаш със здраве.